Добре дошли отново. Лорито не може да се покаже, защото е под вола. Ето го. Ето я. Така. Този номер ще направя Лора на пепел. Така, Лори, готова ли си? Да! Бибиди, бобиди. Ето, да видим. Лора е на пепел. Това е милата ми сестра. Сега ще я призовем. Бибиди, бобиди. Ето я. Лори, откъде е тази хубава кола? Имам даровете от духовата кола. Браво! Това беше всичко за днес. Добре, не съвсем всичко.